Здравейте хора, днес ще играем една нова игра, казва се Turbo League. Не знам точно как се превежда. Момент сега, извинете, но ще видите някакво. Така, преди това играх малко, красих се колата, както виждате, доста е готина. Играх малко, поразбрах как се играе. Щом вече знаем как се играе, в момента се кръстим. Включи се. Тя за телефони е 108 гигабайта, което е малко странно, да. Венецка ти не гледа. Снимка. В момента си избере. Така хора, избрах се снимка. Доста готина. Вече не се вижда много добре. Език какъв има? Не ми трябва. Добре, разбрах English. Не! Close. И добре хора, ще играем соло, защото онлайн не. Секундите. Нека да играем хора. Си стъркам вратата, че са ми потни. В момента отвратителна жега. Виждам, че навън вали има маглата са цепи, но в самата стая е доста топло. Старт. Чакай, какво трябва да правим? Целувам тази топка! И така хора, завърдахме се, защото имаше реклама тъпа. Между другото... Нещо так да кажа, ама забравих какво. Ще играем матч. Точно така ще играем матч. И на този матч искам малко повече да разбера за тази игра, защото по принцип много гледам, мога да ви обясня, като например на Shadow Hex. Той има такава игра и играем доста. Гледам доста негови клипове, защото пак не става. Искам да аз свалям, си не става. Защо ми пише, че този е мой? Не пише, че е син. Не, бързо ще гръмна бомбата. Трябва да косим за 15 секунди. Не се кача по бомбата. Пуснете! Не! На бомбата ми топката ще влезне! Добре, аз се мъча постоянно, те тук ми вкарват. Къде съм аз? Искам да се видя. Ето е З такъв. Не може да ми изискаш. Ама пък да ми! Оф, потни са ми пръстите.
гледайте. Ще се виждам. Не се усмихва топко. Ами... Скачи. Не така, бе! Добре, бе, може ли съм такова вратар? Вратар не е да съм. Бой! Абе! Бой, бе! Ей, за такъв... Я бе ги заспи, бе. Гледам каквото имате направо, не ми се доспива. Галче! Направо ми се доспива, да знаете. Нямам фейскам, защото много мръдам докато игра такива игри. Фейскам на брутално, докато трета игра. Изтрих се на това. Изтрих се на думите на това. Какво да се прави, защото трябваше да се отбеда място за това. Нямах. Къде отиваш? Че вече има страх да мръдна. Ти в нашите поле ли си? Лошо става. Абе! Къде се въртиш, бе, човек? Карай, ма! Туто! Играйте в тина, каре. Точно така врата подай ми. Добре, бе, защо не мога да ударя тъпата топка? Пасни ми! Не позволявам! Избия! Как мога да набия спирачка, защото мен на задната ми такова ръчна ми е натъчно под спирачка. Под гъста, как бе, хора? Какъв ретард съм, бе, вижте ме, какъв ретард съм! Къде съм аз, нали съм ретард? Още една игра ще приключим, хора, защото стана доста дълъг клипа. Искам да играя, да спечеля поне един път. Ако ви хареса тази игра, ще има поредица. Не знам дали ми бъгна пак мобизен, ще трябва да проверя. Но ако ми е бъгнал, съжалявам, че не може да видите.
вашия за този клип. Надявам се да ви хареса. Ако така ви харесате, да оставите по един коментар, да се абонирате за моят канал. Се видим и чакайте. Благодаря, че бяхте с нас. Ще видим следващия клип. Чао!